Докторе, какво предизвика този протест и какви са вашите основни искания? Решението за протеста го взехме от Ямболската регионална асоциация на млекопроизводителите и животновъдите на общо събрание преди един месец. Тогава ситуацията не беше ясна в страната, кой управлява, кой служебно правителство имаше. Нашите основни искания сформирали този процес са следните. На първо място ние сме недоволни от ниската изкупна цена на суровото мляко в момента. В момента тя е под жизнения минимум и под минимума за оцеляване на млекопроизводителите не само в Ямболски регион, но и на всички региони на страната. На второ място искаме, пропуснах да кажа, всички тези искания ще бъдат представени в декларация, която ще бъде до Министерството на земеделието в лицето на госпожа Десислава Танева, лично на министър-председател Бойко Борисов и до нашия председател господин Бойко Синапов, който е председател на Националната асоциация на млекопроизводителите. Така. На второ място искаме национални доплащания за литър мляко при рязък и траен спад, както е сега в момента ситуацията на суровото краве и овче мляко. На трето място, безпокойна ситуацията през 2015 година, която ще настъпи, а именно отпадането на млечните квоти, приключване на периода на млечните квоти през 2015 година. Опасяваме се, че тогава много от нашите малки и средни производители, млекопроизводители ще останат, бих казал, ще фалират под натиска на големите млекопроизводители от нас и от чужбина, най-вече от Европейския съюз. Другото, което ще настояваме и искаме да стане, всички бъдещи договори, договорености, подготовки за нормативни документи, касаещи сферата на животновъдството, да минават през, т.е. предварително да бъдат одобрявани в един диалог, в една кръгла маса, ако щете, с Асоциацията на млекопроизводителите. И тук визираме договорите между млекопреработватели и млекопроизводители, защото те сега са индивидуални, различни. Като цена ние ще държим да има една целогодишна, сигурна цена за всички млекопроизводители, която не се влияе от сезона и от икономическата конюнктура в страната.